Наживо от София Songwriting Camp. Здравейте, приятели! Включваме се на живо по The Voice с Дара Екимова. Намираме се на София Songwriting Camp и това е последният ден на творене на музика. Как си? Супер съм. Съвсем леко се усеща умората вече, но пък съм супер. Държим се, работим, творим, нямам търпение за утре, когато всъщност всички ще чуем всичко на всички. Да. И така, всичко е сега. За утре и аз страшно много се вълнувам. Да, ние вече сме казвали, но пак да обясним, че утре вечер тук ще има listening party. Да. На което в рамките на 2-3 часа ще чуем абсолютно всичко, което нашите артисти са направили. Ти, така, освен вълнението и тръпката, която изпитваш от това, което ще се случи, имаш ли някакви притеснения, може би, нещо, което за което не си сигурна? Притеснения не бих казала, че имам. Много се вълнувам наистина да чуя, както вече казах, всичко, което сме направили. Мисля, че даже ще си отдъхнем. Да. В никакъв случай притеснение. Ясно е, че сме свършили страхотна работа. О, да. Дали сме всичко от себе си, станали сме по-добри след тези дни на София Songwriting Camp и Няма за какво да се притеснявам, не го усещам. Супер. Чувствам се страхотно и днес всъщност имам възможността да работя с страхотните Moonshine и Moa. Да. Това е супер, супер яко и голяма привилегия и възможност. Въобще е много страхотно. Страхотна седмица беше за мен. Абсолютно да, за всички нас беше такава. Пожелавам ти успехи в днешния последен ден и наистина нямам търпение утре да видим какво се е случило. Да, приятели, целувки на вас и скоро ще се видим пак на живо по The Voice. Наживо от София Songwriting Camp.